Лято е. Сутрин ставаш сравнително свеж и в кондиция, но към обед все едно не си ти. Гоните умора, чувстваш се тотално отпуснат и имаш нулево желание за каквото и да е. Познато ли ти е? Днес ще ти разкажа защо се случва това и как аз си помагам при това натурално. Аз съм Зорница Трендафилова и от над 9 години се занимавам с биорезонансни терапии и сребърна вода. И споделям с вас естествени методи как да се грижим за себе си от дома и на път. Знаеш как е. Започваш деня добре, а след 2-3 часа енергията ти просто се стопява. След обедът се влачи, кафето вече не помага и допълнително се изнервяш. Вечерта уж си почиваш, а на другия ден същото. И се питаш, защо се уморявам толкова лесно, като нищо тежко не правя? При мен обратът дойде, когато разбрах едно. Тялото ни влиза в летния сезон с натрупани от предходните месеци токсини. От по-тежката храна, по-малкото движение, по-малкото пиене на вода, стреса, а дори от всякакви напитки, които приемаме. И когато дойдат жегите, организмът се оказва на минимум 2 фронта едновременно. Да се справя с горещината и в същото време да се чисти от натрупаното. Затова се уморяваме толкова бързо. Той просто няма ресурс и за двете. А когато му помогнеш да се освободи от токсините, той посреща жегата спокойно, с целия си ресурс и с енергията се връща сама. Как помагам аз на моя организъм? Първо с биорезонанс. В SkyZapper има над 60 програми за детокс и тонус, с които стимулирам освобождаването на натрупаното. А лятото е идеалният сезон за това. Храната и без това е по-лека, има повече плодове и зеленчуци и движението е в повече, така че почистването се получава естествено. Аз си пускам програмите през деня, докато работя на компютъра. Уредът си върши своята работа, а аз си върша моята. Втория начин, с който си помагам, е водата. В жегите губим много течности и достатъчната вода е половината от прочистването. Аз добавям и сребърна вода в ниска концентрация по няколко пъти на ден. Това подпомага детоксикацията и алкализирането на организма. Но за да сме честни, никой уред няма да ни разхлади на 35 градусова жега, освен климатик и сладолед. Но когато тялото не носи излишен товар, то се справя с жегата много по-лесно. Точно това усещам аз. Не изтощена батерия на обяд, а равномерна енергия през целия ден. Ако усещаш, че тялото ти има нужда от натурален метод, който да му помогне да се разтовари, виж линка в описанието за безплатна консултация с мен. Абонирай се за канала и ми напиши в коментар кога през деня ти пада батерията. А в следващото видео темата ще е за плажа и децата. Ужулени колене, порязвания, ухапвания и как се справям с тях там на място натурално. Не го пропускай! До скоро!